Заповядайте въпроса за въпроси. Със сигурност се разочаровам, коя беше основната причина Берой да не е победил. Според мен основната причина е това, че физически сме в такъв много състояние. Нямахме сили в второто време, даже след 5 минути играхме с човек повече. Но в второто време се вижда, че няма свежест на определени футболисти към нас и нямахме сили. Даже при това надмощие, което ние имаме изключително малко удари. И така, за мен е това основната причина и липсата на някои основни футболисти, които не играха като фаул, като Фуртадо. И това не искам да звучи като познание, защото това е част от работа. Не смятам, че сме подценили отбора, но физически нашия отбор не стоеше добре, нямаше сили отбора на Монтана с много дисциплина, с много така, организация, защита се справи. Може би червен е като до известна степен повлия и отрицателно на нашия отбор в такъв смисъл, че те щяха да играят малко по-отворно, ако бяха с 11 човека, докато това ги накара да се превърнат до линията на пенала, бяха, така ви казах, много близко и трябваше да търсим и малко повече рис с играта един на един. Ние с центриране от фланга, те всичко обираха, почти нямахме удари в атака в следващия мач. В физически план ще бъде насочена основна подготовка в началото? Естествено, защото ми тази година, знаете, мислятна подготовка след тая карантина, която прекарахме и физически сме в момента сме в много усилия. Селекцията в какво ще бъде насочена, какви футболисти ще търсите? Аз мисля, че на този етап, ако всички футболисти са здрави, трябва да се справим с този потенциал, който е в момента. Днес не можаха да използвате Алиум Фао, какво е неговото състояние? Колко бързо може да се възстановите? Ами има частично разкъсване на странична връзка. Така че минимум един месец. Би казал даже 12 ще отсъствам в този начин. Много се говори за интерес към Макота, знаете ли вие нещо? Нищо не мога да кажа. На този етап действително има някакъв интерес, но този интерес му разбъти главата толкова много, че той играе доста по възможности. Ще вземете отношение от това, което се случило в мача с Царско село, какво не се случва, вашето становище? Значи влязал съм и съм помолил за някакво обективно коректно съдисъл. Ако това е престъпление, не знам за кое. Един президент, който обижда и псува цял матч, това не е наказуемо. Значи моето за това, че съм помолил да бъде обективно съдисто, не виждам какво толкова съм нарушил ферплей. Това е.